И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Построи си най-хубавата къща. Втора част, ето както виждате, аз играх още малко след видеото. Отворих мазето и нека да продължаваме. Подаръче 30 минути. Още 30 минути живот, денят не свърши. Хоп. Аз ще имам доста докато повърти играта. Хоп. Вижте да играта колко красива. Такъв или такъв? Мисля, че това са най-готини. Този. И почват да свират музика. Където да сложим? Те са сякаш много стари. И те са много стари. Майко, за няколко пъти тя вече има в тази къща вътре. Някой валс танцува чак. Сега натискаме тази карта. Добре. Това. Това кокошка ли ми е чудно? Къде? Къде ти е? Това кокошка ли е? Петел ли е? Дракон ли е? Нека да не какво ще правим с него. Ето какво ще ми правим. Ого! Вече сърце имаме на цветето. Бонус 1 час. Yes, хора! Отмъчваме ново място. Това ли? Това винаги съм си мислила на идеята. Доста готино.
Нека да започнем първо да чистим както винаги. Да могат да минат. И да, и баш отзад в двор. После да ги свалите на хубаво. Да замърсявате природата. Така. Тук трябва да падне бомба, за да го оправим това всичко. Пак нещо като ръкичка, като гиолче. Камъни сега ще сложим. И се влива в морето ли? В морето, да кажем. Или в реката, водата. Никой не знае. Това ли ще сложим? Да може да минава котката. Строител идва и бързо. Са стеничките. Нека стените да бъдем това най-вече. Стеничките. Това най-вече не. Това да заправим. Това най-вече. Съндък! Съндък! Така още тут 90 милиарда нещо отгоре, ако ви правите Roblox. Сте, че ме влизаме. Има отвратни съкровища. Оградата да нападне нашите кота на земя и да нападне в водата или в реката или в морето. То нищо, че то от ДВК с нападне ми е почвано. О, на каяк ли ще ходим? За тази къща направено... Не бе, може. Там вече ще спомням това да. Добре, това кота е много любопитно. Изпраща всеки. Артист много на дивана спи пред телевизора, като вече има 2 легла. Даже повече. Мисля, че не се лъжа. Ето ги тези леги. Приказка за лека нощ. Ето, денят свърши. Папагалче! И колко хубаво ще се получи тук.
Еми хора, последни 3 мисии, една, две и последната. Еми хора, надявам се ви харесал. Ако е така, абонирайте за канала с камбанката и довиждане.